Здравейте, аз съм архитект Николова и съм управител на компанията Конструктив. Днес ще поговорим за комплекс Изгрев, който предстои да започне строителство 2026 година и ще навлезнем в малко повече конкретика. Комплекс Изгрев се намира в квартал Левски Г, територия, която изключително бързо се развива и това може би личи от ръста на цените на недвижимите имоти. Един от основните фактори, който влияе на тази зона е строителството на метрото и 2026 година то ще започне да функционира. Комплекс Изгрев се намира в тази територия. Тук може да се ориентирате по извадката от сателитната карта. Съответно метрото е в тази зона в непосредствена близост, може би 5 минути пешеходно разстояние от комплекс Изгрев. Факторът метро е изключително важен и той влияе на цените на недвижимите имоти, който се наблюдава и в квартал Левски Г, Левски В и всички територии около новата метроспирка. Тук бих искала да ви обърна внимание на някои важни проектни решения на комплекс Изгрев, които пряко влияят на начинът, по който той ще функционира, съответно и високият комфорт на обитаване, който искаме да осигурим на живущите в сградите. Ще започна с ситуирането на сградите. Това е изключително важен момент, в който ние, решавайки как да ситуираме сградите, реално пряко влияем върху разпределенията, изложенията на апартаментите и начинът, по който те ще бъдат планирани. Нещо изключително важно, един от принципите в компанията е да проектираме пунктови сгради, а не лежащи. Какво означава това? Пунктовите сгради са сгради, които техният план се доближава много близо по-близо до квадрата, отколкото до един голям правоъгълник. Защо пунктовите сгради са толкова важни и защо се целим към проектирането на такъв тип сгради в нашите комплекси? Ако това е една пунктова сграда, разпределенията на нейният етаж, на нейната планировка ще се доближават много повече до квадрати, ще имат възможност за две изложения и съответно входните пространства на тези апартаменти ще осигурят много по-добра планировка на самите жилища. По-важното нещо и най-важното нещо е, че всеки един апартамент ще има две изложения. Двете изложения на едно жилище са важни, защото те осигуряват много по-добро ослънчаване и различен тип ослънчаване през деня, възможно също за проветряване. Естествено, не винаги можем да направим апартаменти с две изложения, но те са преобладаващи в нашите комплекси. Ще видите малко по-нататък, че планировката на този тип жилища в пунктовите сгради е много по-добра, отколкото в лежащите такива. Какво всъщност представлява лежащата сграда и защо тя не е предпочитана от нас и защо в принципите на компанията е заложено планировката на сградите да бъдат главно пунктови. Това е една лежаща сграда, в която, ако примерно в най-лошия случай казвам от гледна точка на обитаване, се осигури една стълбищна клетка, се получава един много дълъг коридор. Съответно, на този дълъг коридор разпределенията са едностранни. В едностранните разпределения има много повече типовост и един тип изложения, т.е. или южни, или северни, или източни, или западни. В случая, в нашият парцел, нашата конфигурация, ако ние бяхме заложили на проектирането на лежащи сгради, което от строителна гледна точка може би е по-лесно, щяхме да получим една нефункционална среда. Т.е. това, ако е нашият парцел, имаме две сгради, съответно вътрешно-дворно пространство и ще имаме голям брой жилища с едно изложение и много малък брой жилища с възможност за две изложения, което всъщност осигурява по-добра ослънченост и по-добро проветряване на самите помещения. Затова ние залагаме в нашата компания строителството на пунктови сгради. Мога да кажа, че те са една идея по-скъпи от лежащите сгради, защото имаме много повече фасада, много повече топлоизолация, но за сметка на това имаме много по-висок комфорт на обитаване. Ще се върна на нашия комплекс Изгрев и ще разкажа още малко за неговата ситуация, защо тя е така, неговата ситуация е изключително добра и важна. Това е
улица Генерал Климент Бояджиев. Казвам го, за да може да се ориентират нашите клиенти и потребители за точната локация. Съответно, тук е новата метроспирка, която 2026 ще започне да функционира. Тази връзка, нова улица, която ние ще изградим, всъщност е връзката с източната тангента, която също, доколкото разбрахме, има строително разрешение и другата година би трябвало да започне нейното изграждане. Тази връзка прави комплекс Изгрев изключително комуникативен. Тоест, това ще е основната артерия за връзка от квартал Левски Г, може би Левски В към източната тангента, която вече води до околовръстният път, до скоростната тангента на София и съответно придвижването до всички части на града става изключително бързо с автомобил. Територията вече става изключително транспортно обезпечена и съответно това е основен фактор за нейната привлекателност, който се вижда от ръста на цените на недвижимите имоти. Съответно на тази комуникативна артерия сме разположили обществената зона. Тук е момента да спомена, че комплексите на Конструктив имат също една важна концепция. В тях се съчетава жилищната среда с зона за обществено обслужване. Защото всичко, когато ни е на една ръка разстояние, за нас е изключително удобно. Ние пестим време и, както често обичам да казвам, времето е нещо, което ние не можем да си купим. Когато спортната зала е до нас, магазинът е до нас, съответно детският център, учебни зали са на 5 минути разстояние до нашия дом, ние пестим изключително много време. Дори можем малките деца сами да отидат да спортуват до спортните зали, без родителите да се притесняват за тяхната безопасност. Затова и този обществен център реално ще бъде изключително разположен на изключително комуникативно място и ще бъде изключително привлекателен за търговците. Това е зона, в която хората, които обитават комплекс Изгрев, ще могат да преминават през нея. Тя е достъпна към комплекса, но е с контрол на достъп за жилищната среда. Т.е. външни хора не могат да влизат в жилищната среда на комплекса. Друг фактор, който много често казвам за него и който е също много важен принцип и задължителен в Конструктив, е отделянето на автомобилните комуникации от пешеходната зона. Към комплекса имаме два автомобилни подхода, които директно влизат към подземният гараж на комплекс Изгрев и съответно цялата територия, жилищна територия, остава пешеходна. Нека да разгледаме в по-близък план съответно ситуацията на комплекс Изгрев, как са разположени сградите. Ето виждате тук пунктовите сгради. Нещо, което сме се постарали е да разместим фасадите по начин, по който да не комуникират една с друга и съответно да имат голямо отстояние между тях. Тоест това е много важно за нас, да имаме въздух между фасадите, между сградите, за да са максимално раздалечени. Цялата тази територия, която виждате тук, която е в зелено, това е всъщност дворното пространство на комплекс Изгрев. Ще бъде озеленено с висока дървесна растителност, с зелени територии, ще има осигурени детски площадки, съоръжения, които са за рекреации на възрастни, тенис маси и много други съоръжения. Дворното пространство не бива да е само озеленено. То трябва да осигурява необходимите функции на живущите, за да ги накара да излязат на чист въздух или да им осигури места за забавление, за почивка и отмора. Това е една жилищна среда, която наистина трябва да осигури начин за пълноценен живот. Тук ще забележите ниската плътност на застрояване. Конструктив търсят и строят точно в такива имоти, които имат ниски показатели, т.е. ниска плътност на застрояване, нисък кинт и съответно висока плътност на озеленяване. Нещо важно, което искам да спомена. В територията на комплекс Изгрев нямаме съществуващи високи дървесни видове за сметка от територията на комплекс Синевир. В комплекс Синевир няма да можем да запазим цялата висока дървесна растителност. Ще има дървета, които застават на строителните петна. Затова ние тези дървета, които са от комплекс Синевир и които не можем да запазим, ще присъдим в комплекс Изгрев, така че се надявам да осигурим една среда от съществуващи 30-40 годишни дървета,
които не можем да спасим от единият ни обект, но ще пренесем в другия. Грижите за тези дървета са значителни, реално за да могат да се прихванат и да продължат да живеят. Ние ще вложим доста усилия, за да осигурим тяхното по-нататъчно съществуване. Това е, което исках да кажа за пунктовите и лежащите сгради, защо е толкова важно в един начален етап на проекта да помислим за начина, по който самите сгради ще бъдат ситуирани в парцела, като искам да кажа, че това е проблем, който съществува в комплексите. Конструктив от тук насетне ще строи и ще проектира само жилищни комплекси от този тип, защото те могат да осигурят всички принципи на компанията за един пълноценен живот. Среда, която осигурява този комфорт. Съответно, тук ще спомена за обществената част отново. Това е артерията, която ще свързва източната тангента, и това са различните сгради в територията на комплекс Изгрев, които са пунктови и които сме се постарали да отдалечим максимално, за да осигурим въздух между тях. Така изглежда реално приблизително сградите, които са разположени в територията. Съответно, част от тези дървесни видове ще бъдат пресадени, други ще бъдат засадени и в бъдеще ще пораснат. Като тук пак ще спомена, че че сутерена на сградата на комплекс Изгрев е проектиран по начин, по който да осигури така нареченият жив терен. Живият терен е място, където могат да се засадят дървета с голяма коренова система, тъй като дърветата, които са над сутерена, са малки, с малка коренова система и по-скоро декоративен вид. Но за нас е изключително важно в периферията на терена да имаме пояс от висока дървесна растителност, която има няколко много важни фактора. Едното е, че представлява своеобразен филтър от финните прахови частици. Второто е, че пречиства въздуха, съответно и намалява шумовите нива от външната среда. Тук ще отбележа, че реално извън тази комуникация, която ще бъде по-натоварена, и това е връзката на комплекс на квартал Левски Г и Левски В с източната тангента. Другата улична система, която обгражда комплекса, е третостепенна и тя е изключително ненатоварена, тиха зона, и тук имаме едно невероятно съчетаване между комуникативна част и една жилищна тиха зона, в която да осигури по-добър комфорт на обитаване. Искам да ви обърна внимание на планировката на етажа. В комплекс Изгрев ние в момента пристъпваме към техническата фаза, където определяме детайлите и материалите на изграждане. В момента е приключена идейната фаза и както често обичам да разказвам на нашите клиенти защо сме направили така разпределенията, кое всъщност ще им осигури добър комфорт на обитаване, бих искала да разкажа за един или два апартамента на този етаж. Един от любимите ми апартаменти е този, апартамент тип 15, в който той е с малко по-голяма площ, реално от стандартните тристайни апартаменти, но това, което осигуряваме в това жилище, са няколко важни неща. Дневната зона е конфигурирана по начин, по който може да се отдели кухненската част от трапезарната част и от дневната, така че клиенти, които в повечето предпочитат да готвят, са кулинари, те могат да отделят кухненската зона и да не се притесняват, че ароматите от кухнята ще се разпространяват в цялото жилище, и това естествено е по желание. Има възможност за отделяне на кухненски остров, който е така желан от много домакини и винаги търсят възможност в жилището да го реализират. Съответно имаме няколко остъкления, които осигуряват пряка светлина в трите зони. В дневната част, в кухненската част и в трапезарната зона. Мога да кажа, че много наши клиенти точно този апартамент го харесват като конфигурация, като възможност за живеене. Съответно имаме и немалка тераса, която може да се обзаведе с масичка, така че тя да се ползва пълноценно. Тоест терасите в нашите жилища, в зависимост все пак от категорията на жилището и апартамента, дали е двустайно и тристайно, ги прави максимално големи, за да могат наистина да се ползват пълноценно.
Съответно имаме в този апартамент достатъчно и складова зона, която да се ползва. В родителската спалня имаме възможност за отделяне на дрешник, който да се ползва автономно. Т.е. ако родителите имат различен режим на дневен режим, да могат да не се притесняват един с друг, когато се приготвят за работа или за излизане. Съответно детската спалня, която също има източно изложение. Съответно и двете бани, които тук бих искала да обърна внимание, че баните се стараем да ги обзаведем именно по този начин и да ги конфигурираме. Т.е. да има възможност за душ кабина или за отделение на душа и съответно мивка с голям плот, който е много по-привлекателен и функционален. Съответно и коридорите са по-малки, стълбището е изолирано, така че това създава този начин на конфигурация на една от сградите, създава условия за много функционални жилища. Мога да ви обърна внимание на тези едностайни апартаменти, които се купуват най-вече с инвестиционна цел, но конфигурацията им е много добра, така че да осигури един добър начин на живот на една много малка площ. Съответно, не винаги клиентите ни имат достатъчен бюджет за хубав голям апартамент, затова и проектираме и по-малки компактни жилища, но се стараем на всичко, което е необходимо за начина на живот на едно семейство, да го осигурим, дори и площта да е по-малка. Всичко зависи от начина, по който се конфигурира тази площ. Съответно, имаме изключително добри изцяло южни апартаменти, тристайни, двустайни, изключително функционални. Мога да ви обърна внимание, че дори да е по-малък двустаен апартамент, осигуряваме винаги складова площ и възможност за портманто. Входните пространства не бива да се пренебрегват, защото това е мястото, в което посреща първото помещение, което посреща своите обитатели, така че трябва да е функционално и просторно за всяко едно жилище. Това е накратко за комплекс Изгрев. Навлязахме в конкретика и вече вървим към технически проект. 2026 година се готвим да започнем строителство. Естествено имаме някои процедури административни, които за сега вървят нормално и в срокове. Ще се върна пак на ситуацията. Всеки един обект започва от замисъла. Много често казвам, че архитектурата не е само дизайн. Архитектурата е това, което ние искаме да се случи на едно място. Затова в идейната част на проекта е много важно тогава да се планира правилно проекта и съответната сграда. Архитектурата е точно това, да направим една среда функционална и комфортна за обитаване. Това е от мен. Благодаря ви.